Пускам записа. Здравейте, ние сме Скрита сила, квалификация за душа класик B25. Нашия отбор, аз съм Вицо, Живка и Миро. Добре. Ами, Миро? Аз ще почна първи, да. Живее там, чакай на линията. Да, Миро пуска. Я ще отидем. Да, и чакай там. Да. Не, може да. Айде, мисля, какво сега използваш на месец? Пускам. 10, 8, 6, 4, 2, 1. Да. Що не каза синхронизиран план? Ти до коя минута трябва? Колко минути имам? 4? Тези дискове, що не ги покахте? После ще ги покажем. Ами хубаво, ама те покаха май по време на това. Ай, много ще стане. Смисъл, в начало да ги показваме, накрая писа тази. Смисъл, те са едни също. Бързо е да я пускаш. Браво. Колко е? 90? Ти на колко пре? Живее с лице към това. Не е добре. 1,30. Не, минаха. Добре. И се изправи. Ай, хвърли. 1,50 минаха. Аз не видях на колко беше опита. Да, е. Не гледахте видеото с инструкциите, не знам. Що да не може? Просто покажи там. Колко ще добавиш ти? То се вижда да добавя 2,5. 95. Две и 30 изтекоха. Всяко се изправи преди да я хвърлиш. Дай. 2,50. Забравя ли? Живее, ако искаш направи ти с по-тежко. Давай. Има 45 секунди, айде. Взимаш същите. Добре. 2,5. Не дейте вземете още 2,5. 30 секунди има. Няма да има време. Може ли да има? Лек. В едно движение. Горе. Не. Миро, давай. Има 15 секунди. Трябва да добавиш. Що не взехте още тежести, хора? Щипка нямаш. 5 секунди. Костер. С лекота.
Хубава дълбочина. Добре, браво. 4-15. Почнахме преди да изтече четвърта минута. Сега има колко се изчела прозорец? От 6 до колко? Чакай. Да, нагласите с теста. Какво ще прави, че показвам тест? Ще показваме тежести. Миро, дай покажем тежести. Ето 2,5. 2,5 махай. 5. 5 махай. 10 махай. 20. Добре. 20 щанга. От друга страна. 20 диск. 2,5. 10. Не, то е 5. И десятка. Да. Добре, Тито. Живеете направили? Да, с 1,5. Петица. Десятка. И дамски лос. От другата страна. 15 кг. Още 45 секунди имаме. Чакай. 25 секунди има. Имаш някакво изискване за атлета да стои, който не работи зад линията, не? Да. 15 секунди има. 10 секунди има. Исо. 5. 3. Дай. Колко беше капа? 1 минута мина. Ама така как ще виждате, бе? Как ще се гледате? Много дълго така стана, 17. 20. Добре, има синхрон. Добре, живе, той те чака и така иначе, да. Колко беше капа тук? 9. Сигурен си? 25. 26. 7. Две минути от тук. А може да стане. Някой да брои на глас. Давай, давай, Цо, давай. Сега 400. 3 минути. 45. 46.
Чета, почти по-големи серии, защото няма ви стигне времето. Не може. Изтарвах бройката. 39. 50. 52. 54. 56. 4 минути почти изтекоха. Още вземете. Давай. 1,30 остава. Остава минута и 5 секунди. Седемдесет. 72. И 3. 8. 30 секунди. Ице, брой на глас. 79. Да отбори на края. Давайте. Още има. Още може. Още за едно има. Давай. Край, време. Колко стах? Ще показваме ли тести? Трябва ли? Чакай само сташ. Десятка. Живе, колко направи на първо? На кой стара? Къси също. 48, Ти стъпата штанга. Как му изкарате стъпата штанга? Това няма печатка штанга. Добре. Минута и 25 ви остава. Трябва да махаме штанга. 45 секунди. Секунди, по-малко дай. 25. Десет. 5. 3. Старт.
Хубав старт, някой да го брои. Някой трябва да командва раз, два. Без командване не става. Някой да командва. Гледайте се. Живей, чакай командата да скочите заедно. Гледайте се. Трябва пак се скочи. Слез. Заедно скочи. Още едно. Ами трябва заедно скочите и да се гледате. Готово. Готово. Давай, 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 давай. Давай, 2 минути секоха. Още 4 минути.
Ай, на един път, давай. Три минути, малко по-малко. Това е Гена. Още 15 секунди имаме. Край. Или да се вземе една